почвай. Той се надявал, че ще намери злато на куп, а се лишил и от малката печалба. Ники предпочита класната стая пред компютъра вкъщи, затова иска да се върне обратно в училище. Предпочитам да ходя на училище, защото не може да се видим с учениците, вредно е за очите, да стоим по цял ден пред компютъра и това. Вместо в час обаче, днес Ники с учениците му в Плевен учат пред компютъра. Децата губят много, като не виждат учителя си пред себе си, дисциплина, трудно се спазва и поддържа, концентрацията се губи и вероятно много често изкушават се децата да се занимават с какво ли не. Материала се заучава най-много на 60-70%. Затова Валентин гледа на възможността Ники да бъде тестван два пъти за COVID в училище не като на заплаха, а като необходимост от ограничаване на заразата и връщане на обичайната форма на обучение. Очаква се пробата от едно дете да се взима чрез люнка и да отнема между 10 и 20 минути, а надеждността на резултата е над 95%. По-щадящ тест от това няма, просто детето трябва да се изплюе в контейнерче или така популярните близалки, да задържи около 30 секунди една малка гъбичка, образно казано, в устата, така че няма никаква травма. Травма, според други експерти, обаче ще има. Ако се тестват вкъщи децата, то със сигурност ще е много щадящо. Но ако всички бъдат в клас или пред училище, може да се нанесе огромен стрес и по-страшното е, че никой може и да не разбере. Макар и раздвоени за мярката, специалистите са единодушни в едно, че информацията за заразата, която достига до децата, трябва да бъде ограничена. Ние откраднахме 2 години от детството на децата, а и на по-големите, с тези карантини и изолации. Повечето деца смятат, че е нещо много страшно. Много е смешно, че те дори си играят вече, не си играят на Баба Яга и на гоненици, те си играят на коронавирус. А докато не бъде взето решение за връщане на присъственото обучение, Ники ще продължи да вижда своите приятели само през екрана.